Здравейте, приятели! В този видеоурок ще ви покажа как може да добавяте ръчно nofollow линкове чрез плъгин. Вече знаете как да добавяте nofollow атрибута от предния видеоурок от плейлиста, като го изписвате ръчно в HTML структурата на линка в текстовия редактор или на всяка друга в WordPress, където може да добавяте HTML. Но в случай, че не желаете да правите това, може да си спестите време и усилия чрез плъгин, който върши тази работа за вас. За целта, първо трябва да премахнем плъгина, който инсталирахме в предни видеоуроци, който добавя тайтъл полето при добавяне на линкове. Ето този плъгин трябва да бъде деактивиран, защото новия плъгин, който сега ще инсталирам, освен, че ви дава възможност да добавите nofollow елемент, връща и тайтъл полето. Затова смело изтривам този плъгин. Следствие на което отивам на Add New и инсталирам плъгина nofollow and title . Това е, което ви е необходимо. Инсталирам. Активирам. И нека да създам примерно една нова публикация. В тази публикация ще използвам визуалния редактор. И нека сега да изпишем един примерен текст. И нека да добавим въпросния линк. Като маркираме тази част от текста, кликваме на полето за добавяне на линк. Тук отгоре отново изписваме opt.bg. За тайтъл да използваме от предния видеоурок примерен линк. Линк текст остава същия. Това е отметката да се отвори в нов таб или прозорец, а от тук може да добавите автоматично линка да стане nofollow. Добавяме тази отметка и добавяме линка. И сега, ако отидем в текстовия редактор, виждаме, че rel nofollow е добавен автоматично. Това е, приятели. Ако имате въпроси, не се колебай да ги отправите под този видеоурок или да се свържете с мен по един от начините, предоставени в страницата за контакт на OptiBG. До нови срещи!